Коста хора, сега ще снимаме на Skywars епизод 3. И когато направим 5 епизода на Skywars, можем да цъкаме или на Агарио, или на таковатото, Happy Wheels. Има едно решение. Напишете долу в коментарите, на Агарио ли да снимам или на Happy Wheels да снимам. До утре, там някъде си вечерта, ако не е написано, докато се приберам 4 часа, ще отходя на занималния. Ако не е написано нищо в коментарите, Happy Wheels или Агарио, аз ще се реша на какво да снимам. Така. Сега имам една много хубава тактика. Малко ме е страх да я приложа. Така. Гащи. Това се маха. Слага такос. И тук се слагат гащи. В нормал джампкадос. Ахо, и отстрани ли имаме, бе? Оу, fuck it. То дали ще го убим? Охо! О, бихме го! На половин сърце! What? Хора, на половин сърце останахме! Омага. What? Гащи няма добре, значи всичко друго го изфърляме. Не! О, хора! Този е много гаден. Дет на уби. Нищо, първата игра. Сега другите да ги видим. Има шанс, ама нищо. Айде, голяма работа. Олимпус. Олимпийския мап. Така, добре, тук джамповете не може, а трябва да са хубави. Гот. Ще гледам малко в чата. Как виждаш, кой животни за какво? Кой животни за какво животни? Изобщо животни или... Така, честовете са опнати. Джампът е гот. О, yes. Няма сега да пробваме да скачаме. Вече разбрах какви са нещата. Гадни. Шарп 1, шарп 1. Какво? Друг чест? Не. What? Тос как го пусна с толкова сайта ми, бе? Сега ще си приложа една тактика. Ще се направя на АФК. И ето се там, ако дойде при мен. Оле, майко. Сега в момента, ако се чудите какво правя, прилагам тактика. Стоя АФК. Това ми е тактиката. Ако се чудите защо, защото е този, както виждате, идва тука. Гледайте си. О, гадост, то си има златна. Охо, то се при нас. Хули. Бутой, махса. Във въздуха го уби, хора. Оле! Кой ги мята тези неща да спри? Че ме е страх. Ух! О, what? Ай, ето и кой ги мята. Искам да видя кой. Нямам някаква настройка. Ох, майко.
Да, мерси. Не, добре, че не го сложих тук. Нямам ли някаква настройка? Абе, каква настройка, мако не менява? Само аз и още един сме. Този джамп посмъртно няма го направя. Така. Сам да не ме бутни оня. Моля. Ох. То се препусна от вода. Охой! Оли! Хора, ще направя най-глупавото нещо. Ари, две! Cause you now in red lips, only triple sound. Минах. Yes. Победих. Добре, това ще отклипа, хора. Надявам се да ви е харесал. И до скоро!